Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем SOS. Играта като Human Fall Flat, където обаче трябва да правим спасителни мисии. И за жалост, както при Human Fall Flat, така и тук, това са последните нива, които можем да играем. Освен ако не намерим някакви къстъм. Така че, ако за в бъдеще излизат нови, ако искате да ги гледате, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Освен това, искам да благодаря и на днешните партньори на видеото, а именно WinBet. Благодарение на които разполагаме с нашия промокод HEX в техния сайт. Като днес те празнуват 30 години и до 22 часа вечерта, независимо на коя игра цъкате в техния сайт, и с минимален залог от 20 стотинки или 20 цента, ще има награди на обща стойност 500 000, която ще бъде разделена на 3853 парченца. Та най-голямата единична награда е 50 000, след което имаме 12 човека по 5 000, 60 по 1000 и така нататък. Пак казвам, това важи само днес до 22:00. Вие не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Добър ден, добър ден! Ай, чакай да се пременя. Какво ще ми изготвиш днес, госпожице? Днеска няма да съм камериерка, нито готвачка. Ами? Сега ще видим. Моля? Къде си? Тук, ти къде си? Да, за тебе. Боже мой, жаба! Така. Виж, какво му прави с ръцете? Какво можеш да правиш с ръцете? Нищо, стойте, чакай. Нещо не ми харесва, май ще си върна камериерката. Не, стой си с този, ти така ли, че си ненормален. Какво си бе, брат? Ми не знам. Това трябва да е тази шапка. Не знам, доктор или не знам. Айди, идвай! Уии! Ще взимаш ли стълбата пак? Не мога да... А, естествено! Ай, сега ще ти махна мекичкото. Аз ми даде да я взема предния път. Той е било блокиран, по смисъл... Той е само за хора направено, не може да влезе никакъв друг материал. Идваш ли бе, пич? Да, опитвам се да се шмугна. Ей, как се опитваш, то просто трябва минеш. Моля. Абе, пич, не мога мина парапета тук, мани мукни ти. Какъв парапет, бе, е влез дупката, бе! Ето бе, вътре съм в нея, ето ме. Нямам думи. Нямам думи какво си се направил. Аз си взема голфо. Добре, стълбата е по-яка от голф. Айде. Потегляме. Врум, врум, врум. Оу, нещо се струши обаче. Ми, аз пак игра без звук, така че. Така. Че не си увеличил звука. А, то тук също са ми даже дали и кола с такова. Охо. Къде е тази стая? Стой, дай да я намерим. Ето тази. Горе, трябва да ме вдигнеш. Трябва да ме вдигнеш да натисна бутона, за да отворя стаята. Штрак, так, так, так. Штрак, биди, биди, биди. Давай напред. Може още, още, не, ниско ми е. Давай, качи се по-нагоре на стълбата. Е, ниско ми е, брат. А. Ето бе, достатъчно ти е. Няма хората да са го измислили. Оле, ама това буквално е като в Human Fall Flat. Не мога? Да, хайде! Пусни се! О, готово, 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 готово. Така. Натискам. И сега? Сигурно трябва да дойда с стълбата там, така че... Трябва да намерим път до някъде си горе, да. Чакай. Тук има нещо, има някаква ръчка обаче, май. Знаеш какво? Това ще го хвърля, това какво е? А, ето тук горе трябва да те кача. Да, да, ма това тук какво е? Не знам, ама там горе... Ето ръчка е, ръчка е, ръчка е! Стой! Штракнах я! Отворих нещо! Трябва първо тук горе да видиш кое има. Ами аз точно това отворих! То се включва анимация да ми покаже какво се отваря. Минаваш ли? А! Не минаваш. Е, сега вече трябва минаваш. А, аз оттам трябва и после по въжетата да скачам, брат! Защото тук има електрошок. И сега трябва да правят тарзан. Чакай. Ето така да те подпра, ако не стане нещо. Ми то не стана. Май трябва директно на въжетата, че оттам е много далеч. А, чакай, ние сме прости. Аби искам по въжетата, върни ме по въжетата. А ти знаеш, че също май по-скоро...
трябваше натам първо да му откараш, оттам с поважетата да се върна. Няма логика за това. Има. И на двете места мога да кача с крана. Да, ма от тук аз не мога да се хвана на въжето. Тук въжето е много далеч. А, хванах се. Напротив, можеш. Добре. Давай, Васе. Дали не мога да скоча директно към... Можеш, ама не дей да го пробваш. Що не? Също си засилил достатъчно, пускай се сега. Така, хванах се и за това. А, моля. Та лампа сега... по-трудно се мърда. Не знам обаче с коя ръка съм се хванал къде. Добре. Трябва да се хвана за лампата просто. Хванах ли се? Добре, хванах се. Моля! Моля, тази лампа искам! Давай. Брат, моя! Моя, знаеш какво направи във въздуха? Моя дадна във въздуха! Глупак. Аре бе, котенце! Елате, котенце! Аре бе, нали си котка бе, катери се! Стой! Мръдни се! Мръдни се, пречиш ми! Не ти пречи, буквално ти помагам, подпрях те отдолу. Стой! Стой! Така! Оп! Ей, сега трябва да се набера. Буцни ме малко! Брат, моя не иска да си завре главата! Ето, подскачаш! Боцнах те! Така, ааа! Добре, горе съм, мале, измъчих се! Добре, и сега насам какво имаме? Някаква ръчка имам. Трябва да спра тока и да се върна най-вероятно. Да. Връщам се, монстре. Оле! Добре. Тук има някакви зомбита, брат. Да, сега чакай. Ами, можеш да се върнеш по въжетата или по стълбата ми. Ти си избираш. Да, по стълбата ми явно. Опитах се по въжетата, но малко пропуснах. Ето, какво са ни дали стълба, като има въжета? Или обратното? Еми, не знам. Добре. Добре, идвам. А, тази ръчка да я дръпна ли пак или... Не пипай. Какво трошиш пак бе, човек? Нищо не троша, пътувам. Сгълък си стълбата. Оле! Чакай, че то насам е... What? Ето тук трябва да отворим вратата. Чакай малко, аз не мога да ти отворя. Трябва да се върне, аз мога да се отворя. Трябва да се върнеш в хобита. Стой. Питам се да видя какво правиш, ама не мога да видя в коридора много надълбоко. Няма да можеш да видиш. Катеря се, стой! По една дъска съм истинска котка. Добре, чакам. Удари ме ток. Еми, disable electric... Трябва да изключиш някакъв ток от някъде. Добре, отивам. С кой бутон се слизаш? Ама също, знаеш какво? С кой бутон се слизаш? Чакай, той е тук! Токът е тук при мен. Въпреки това, с кой бутон се слизаш? Тап. Не мога да я хвана достатъчно ниско. Моя, какво има? Плана ми не сработи. Айде застани, бе! Добре, най-после. Знаеш какво? Се опитам директно от това въже да скоча и там. Давай, Тарзан. Давай. Знам, че можеш. Ти си добра котка. Тарзан котката. Хванах се! Да. Аз не съм котка, съм маймуна, брат. Леле, майко! Не. Ако видиш какво правя... По-добре да не видя. Ще се ядосвам. Аз се ядосвам! Набери се. Давай! Кръченце! Добре, горе съм. Всеки момент. Браво. Чакай. Тука махам някакви кашони, влизам и натискам този бутон, след който трябва да се върна. Мале, колко е... Мале, как се прибих тука? Отивам в контрол рума. Аз се уча да читам системите. Сега може би по това трябва да се кача. Гад такава. Добре, това ще бъде по-трудно. Има и асансьор, но не искам по асансьора. Ще трябва по асансьора. Ядосах се.
Не мога да се занимавам. Слухи асансьор хората, за да има... Оле, не, какво направих? Ай, това асансьор дава на късо, бе, брат! Аз при теб ли трябваше да бъда? Ми... Крейн катлок, ето, тук може би трябва да направя аз нещо, докато ти правиш другото. Не знам. Трябва да отворя мейн пауър... Бате, за какво ги слагате тия кутии само да тилтват? Оправят тия бутони. Монстре, прави ли нещо? О, леле, разбрах какво е трябва да направя. Стой, Василе, трябва да, се, да ме изчакаш. Трябва да сме двама нататък. Сега разбрах. Трябва да си изгъна стълбата и тук е имало бутони как да прекарам стълбата в твоята част. Ехе, ти замина вече. Аз си го минах без стълбата. Чакай така. 8, 2, 3, 6. Аз имам някакви кодове, които мога да ти казвам. Абе, тия кодове... Тия кодове май са за мен. Чакай, чакай, чакай. Аз май схванах. 3 hours later. Така, сега е това. И сега си нямам представа наистина кое е. Сигурно е това. О, добре, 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 направих го, направих го. Штрак. Отвори ли се? Да, отвори се, идвай. Идвам, идвам. Мале. Тук има стълби? А това е заключено. Не, не, наистина нямаше никаква логика в този код, не знам. Насам сме. Да, изчакай. Защо товариш тези дървени? Чакай, трябва да махна и това само идва. За да мога да събера големите вътре. А как се качиш да караш? На какви гъби си, монстре? А, ето. О, не. Готов. Той го подкара. Не, аз си тръгвам, ти си не. Нищо не виждам от кутиите, нищо не виждам. Поне си смъкни това. Прибери си... стълбата. Тя подбира кутията. Кво е това? Turn off the power. Добре, трябва да изключим... Оле, гледай каква голяма ръчка, браво. Разби се. Тук не виждам. Май ще ни трябва кутия, да. Тук има други кашони. А, виж, ще ги донеса кутиите за смисъл. Не, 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 за друго тук ни трябва. Аз ще ползвам моите кутия пък. Аз тая я обръщам, брат, тя е кашон. Чакай. Е, тук трябва да се качам. Аз това не мога да го изкарам. Е ти тая, бе. Добре, дая, стой, остави я. Пусни я, бе, пич! А за какво тя, бе? Та се кача отгоре! Сляп ли си, че има бутон? А бутон ли е? Бутон е. Връщам се. Помогни ми! Чакай, ако са бутони, знам какво да направя. Или пък може... Не, това не е бутон. Това не е бутон. Е, майната ти, за какво се върнах? Еми някои са бутони, някои не са, това не е бутон. Васе, аз... тук намерих нещо интересно. Да не би това да е отво... Това ни пока... Защо по стълбите с колата? По стълбите с стълба. Блъсна ме, брат. Ти се е блъсна в мен. А, виж па грамадна ръчка. Та, това трябва да го вдигнем. Така ето, да направо го... се качвай. Стой. Давай, разтегни своята стълба. То тук дори си пише, че е паркинг. Ти се ебаваш. Верно. Така. Опа! Майко мила! Добре, това е скандално. Не знам. Mission complete. What? Интересно. Помощ. А не знам защо това се затвори? Помощ. Какво направи? Стапли си. Готово, айде. готово. А тук има екзит, чакай, ние също може да се пуснем по това. Чакай, къде?
А до къде води? Е, кьораф ли си? Не се пусна ти. А! Това води обратно на старта. То има... То тук има много врати, които не сме отворили. Аз мислих, че всичките да, ще минаваме. Да, аз за това ти говоря, че имаше много врати на старта. Аз изрязах колата, обаче там. Защото аз бях в Елиста. Не знам, но това тук не сме го напълнили с вода, гледай какъв огромен басейн. Бойлер. What? Нищо не става с бойлера. Добре, айде се върнем да довършим другата мисия. В тази мисия ще трябва да търсим събираме котки. Йей! И за това ще вземем голфа. Ще ги смачкам тия мачки. Не, трябва, голфа няма място. Има, има. Стълбата има. Стига, бе! Стълбата има място. Не мога вляза, защото се опитвам напредна да вляза. Оле-ле. Аз сега ще взема количката с това. Няма! Без! Тръгваме! Защо трябваше да се върна назад? Това изяваме! Колата ми бъгна, моята кола не работи. Стълбата винаги работи. Не, няма да те пуса да отидеш със стълбата. Няма! Айде! Не, аз се отказвам, аз се отказвам. Ти си ненормален. Стълбата винаги с мен. И аз винаги с стълбата. Мачки, ще ви покатерим на една стълба. Надявам се скоро да... Може ли трябва, защото мода са на покривите на къщите, сещаш ли се? Е, не, Мари, не думай. Мислих си, че са... червей човек и ще ги изравяме под земята. Скок, Васе! Къде има скок? Какво направи, бе? Бутнах един кран. Уху! Има ли буза в играта за някакви трупи такива? А, ето, видях я котката. Трябва ни стълба, видя ли? Къде е котката? Няма да ми дадеш да взема стълбата, айде качвай се. О, брат, тя е като жава, бе! Качвай се. Кой си бое... Уби милата котка! Здравей, мацо! Къде трябва да я откарам? Сложи ми я в багажника просто. Да, елай, ти го дръж този звяр, брат! Ето, тук се качи да я вземеш там. Не, няма. Аз я оставям на земята. Не бе, ето тая. А то... Добре, върху къщата. Не, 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 не пуза мене. Мила моя котка... Колко си до... Май ще фърля отгоре! А, ето я, на спирката. Добре да ама... Аз какво да направя, като се кача върху къщата? Монстре, моля го вдигнеш шап по-високо. А, това е Макса. Трябва да взем някаква кутия от земята. Чакай, чакай, чакай. Е, тая кофа за Букук Моти ето, слуша ето. Много добра работа. Качих се! Къде има котка? Ето тук има една котка. А, къде ние трябва да върнем, трябва да върнем котките вътре в къщата, бе, пич! Ааа, чакай, ще вкара направо това в колата. Ето аз взех една! Ама ние ги намерихме! Да, да, стой, сега ще ги вкарам всичките с стълбата. Ама вътре, бе! През стълбата няма как! Ще видиш, че има как, всичко има с стълбата. Влизай ти, гадна котка! Ай, тук ще седиш. Ама... Къде бягаш, бе? Ще сгазя. Къде трябва да я оставя? О, брат, май на втория етаж трябва да качим. Стига си врякала, бе, звяр! Да! Ряк, ряк, ряк. А, то си има местенце, на което трябва да ги оставим. Готово! Качвай! Аз дори не мога да я кача, тая. Виж как се бори. Да. Гей, брат, те си имат лутари тука. На другото, на другото. Опа. Мале, аз имам оранжевата. Е, аз ще отида и за тая тука. Синичката. Брат, защо трябваше да ги вкараш колата? Ела го изкарай сега този артил тука. Знаеш какво ще опитам? Какво ще опиташ? А, добре, хванах я, хванах я. Остана още един. Кажи шефа на котките. На неговото си място. Майко мила... Оп, готово. И остана само... Зелената. Да. Която е с някакви много странни очи. Да. Сега ще види тази зелена котка. Брат, защо се дърят като едно парсета преди Коледа? Не знам.
Гледай го. Ела, тука, сядай, бе. Давай сега да скачаме с това в реката. Искам да скоча от високо една бомба да направя. Го направя. Искаш да се качиш върху това ли? Да, върху моста. Тук ти трябва баланс. Можеш ли го? Аз го мога. Мога, мога го стига да се кача. Е, айде бе, аз стигнах. Вата, аз не мога да се хвана дори да се кача. What? А! Тук дали няма да успея да хвана... Паднах. Паднах! Аре бе, бате, качи се на тази стълба, какво ти има, бе? Ей, успях. Човек, горе мога да се хванем за самолета. Оле, единия крак иска да си тръгва. Това се моля те, помогни. А, не, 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 не мога да се занимавам, да се връщам, аз съм почти горе. Моля те, аз мога да съм направо, като тръгна направо и става. Сега разбирам какво ми е на пияните хора. Бани, защо криви това ли го френд, бе? Ама и на мен криви! Ма как се катериш без да падаш? Еми, баланс се нарича. В баланс, бе, мой веднага тръгва. Гледай го! Добре, аз съм горе. Аз на половината стигал ли съм поне? Не. Не, ай на половината стигал, бе. А, сега, дали си стигнал? Не, доста чакай, О! Чакай, получих ачивмент! Получих ачивмент! И там наистина има къде да се хванем за самолета. О, монстър, ще чакам до утре, брат. Да, моля те, чакам, ето ме, ето ме. О, не. Не, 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 не. Не бе, ето бе, ето бе. Хващам се. Айде! Айде! Изпусна ли го? Уху! Да, бе, брат. Аз летя! Знаеш какво? Се опитам да каца върху кораба. Това си има някакъв трик. О! Да! И аз и сега ще го направя този трик. Гледаш ли монстъра? Ма не, не ти говоря за самолета. А ти за този зиплайн ли говориш? Не, това не е зиплайн. Но тук това има тайна ръчка, да. Ама тук как да... Накрана не става ли? Аз се качих от самолета? Знам, че се качих от самолета. Уау! Така... Събори всички осветления на тази планета. Как трябва да се качи върху зиплайна? Ето от тука се качваш, той е само отгоре. Мислих си, че ми е отдолу. Аха, значи го разбрах как се... Аха, виж, видях го. Леле, познай какво направих. Падна. Чакай, добре, хванах се за зиплайна. Хванах се! Отивам! Оле, познай какво има тука, човек! Какво има? Това не са били патки! Капибара! Капибара! За какво ми е капибара? Не знам, има басейн пълен с капибари. Може би трябва от паркинга да скоча. С засилка. Е, добре, това е готин истерек, кефи ме. Басейн пълен с капибари. Спикирали паркинг. Малко капибари! И така, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.